заточена само в една точка, тя била сътворена посредством голяма експлозия и разпръсналите се вещества оформили днешния вид на Вселената. Разширяването на Вселената е едно от най-големите доказателства за голямата експлозия, т.е. за това, че Вселената е създадена от небитието. Тази истина, която съществува още от момента на сътворяването на Вселената и е открита от съвременната наука, едва този век, отново е съобщена в Корана преди 1400 години така. И небето изградихме с нашата сила. Ние даваме простор. Голямата експлозия представлява ясно доказателство за това, че Вселената е сътворена от небитието, за това, че Бог е сътворил Вселената. Ето защо посвоилите материалистическата философия астрономи се опитали да се противопоставят на теорията Биг Банг и да запазят в сила идеята за безкрайната Вселена. Причината за тези усилия се разбира от думите на един от изтъкнатите физици и материалисти Артур Едингтън, че от философска гледна точка мисълта, че природата се е появила внезапно, ми е доста неприятна. Друг материалист, известният английски астроном Сър Фред Хойл, бе един от най-силно притеснените от теорията Биг Банг. В средата на века Хойл измисля теория, наречена теория на устойчивото състояние, която бе подобна на възгледа за постоянната Вселена от 19 век. Според теорията на устойчивото състояние, Вселената е безкрайна по отношение на размер и време. Истинската цел на тази теория, която е напълно противоположна на теорията Биг Банг, била да запази жива материалистическата философия. Защитниците на теорията на устойчивото състояние в положение на един дълъг период от време се противопоставят на теорията Биг Банг, но науката работи срещу тях. През 1948 година Джордж Гамоу излага една нова идея относно Биг Банг. Той твърди, че след сътворението на Вселената, посредством голямата експлозия, в нея би трябвало да има остатъци от радиация, породена от експлозията. Нещо повече, тази радиация би трябвало да е еднакво разпъсната из цялата Вселена. Това доказателство, което трябвало да съществува, било открито не след дълго. През 1965 година изследователите Арно Пензиас и Робърт Уилсън откриват тези вълни случайно. Тази радиация, наречена фонова космическа радиация, не изглежда, че е излъчвана от един отделен източник, а по-скоро обхаща цялото космическо пространство. По този начин става ясно, че установената радиация е останала още от най-ранните стадии на Биг Банг. За това свое откритие изследователите Пензиас и Уилсън били наградени с Нобелова награда. През 1989 година НАСА изстрелва в космоса сателит, който да изследва фоновата космическа радиация. На чувствителните скенери на този сателит, на име Кобе, им трябвало само 8 минути, за да потвърдят измерената на Пензиас и Уилсън. Кобе открил остатъците от голямата експлозия, довела до появата на Вселената. Това събитие, смятано за най-голямото астрономическо откритие на всички времена, е явно доказателство на теорията Биг Банг. Друго важно доказателство за Биг Банг са количеството водород и хелий в космоса. От извършените проучвания става ясно, че концентрацията водород и хелий във Вселената съвпада с теоретичните изчисления за концентрацията водород и хелий, останала от Биг Банг. Ако Вселената нямаше начало и ако е съществувала вечно, то съставящият е водород щеше да бъде напълно изгорен и превърнат в хелий. Всички тези неоспорими доказателства станаха причина целият научен свят да приеме теорията Биг Банг. Моделът на Биг Банг е последният етап, до който науката е достигнала по отношение на произхода на Вселената. Денис Скиама, който заедно с Фред Хойл, в продължение на дълги години защитава теорията за устойчивото състояние на Вселената,
описва положението, в което са изпаднали след появилите се едно след друго потвърждаващи теорията Big Bang доказателства последният начин. Защитавах теорията за устойчивото състояние на Вселената не защото вярвах в истинността й, а защото исках тя да е истина. Но с натрупването на доказателствата стана ясно, че играта вече свърши и че теорията за устойчивото състояние трябва да бъде оставена на страна. Ето как професор Джордж Абел от Калифорнийския университет приема окончателната победа на теорията Big Bang. Наличните днес доказателства сочат, че Вселената е започнала своето съществуване преди милиарди години посредством Big Bang. Нямаме друг избор, освен да приемем тази теория. Наред с научната победа на Big Bang, вечната материя, която бе основата на материалистическата философия, бе захвърлена в кофата за смет на историята. Какво тогава е било преди Big Bang и коя бе силата създала Вселената посредством тази голяма експлозия? Този въпрос несъмнено заключваше в себе си, според думите на Артур Едингтън, философски отблъскващият за материалистите факт, т.е. съществуването на Творец. Видният философ-атеист Антони Флю прави следният коментар по темата. Всеизвестно е, че признанието се отразява добре на душата. Затова аз ще започна с признанието, че за един атеист моделът на Биг Бенг е доста обезпокояващ. Това е така, защото науката е потвърдила едно защитавано от религиозните източници твърдение. Твърдението, че Вселената има начало. Множество учени, които не са се отдали сляпо на атеизма, приемат ролята на всемогъщ творец в сътворението на Вселената. Този творец би трябвало да е същество, създало както материята, така и времето, но същевременно с това да е независим и от двете. Известният американски астрофизик Хю Рос обяснява това така. Ако времето и материята са възникнали заедно с експлозията, то тогава причината за появата на Вселената би трябвало да е напълно независима от нейното време и пространство. Това ни показва, че Творецът е независим от всички измерения на Вселената. Да, наистина материята и времето са създадени от един всемогъщ Творец, който е независим от тези понятия.